Честит празник, драги зрители. Вече за втори път в новия сезон на Час по България имаме така честта и щастието да водя това предаване по време на празник. Предишния път, предишния петък беше първи учебен ден. Сега е Деня на независимостта. Един празник, който се утвърждава все повече и ние тепърва ще откриваме неговия дълбок смисъл. Както знаете от предишното ни предаване, продължаваме нашия разговор с професор Людмил Спасов. Добър вечер. Добър и честит вечер. Празник. Мерси. На тема българското учителство и възхода на българската нация. Между другото, то съвсем не е между другото, разбира се, самата независимост като нравствена категория, като морално послание, въобще като съдържание, е дълбоко свързана с този подем на нацията. В крайна сметка в 1908, независимо, че в така една конфиденциална атмосфера се подготвяше този дипломатически акт, нали? В крайна сметка усеща се във въздуха, че нещо ще стане. И за това заслугата, нали, да се възпита един така достоен народ с едно прилично образование, с една забележителна интелигенция и духа на независимост, духа на национално обединение се дължи на българското учителство. Така че, както Бисмарк беше казал за Френско-пруската война, че се е спечелили не генералите, учителите по история, нещо подобно може да се каже и за независимостта и за възхода на България след първите десетилетия след нейната свобода. Ето, сега ще помоля професор Спасов все пак да посветим така малко време на този наистина забележителен акт в новата ни история. Ами, за независимостта най-различни предпоставки има. Политически, икономически, но аз искам да кажа, че българският народ беше подготвен културно и духовно за обявяването на независимостта. И това се дължи на българската просвета, на българските учители, които тогава все още са с възрожденски дух. А сега за самото събитие. Прощавайте само за момент. Значи много често се повдига въпроса деня 22 септември да стане национален празник. Даже имаше едно такова движение, което някъде не знам, някъде загасна. Някои от носителите му отидоха където изобщо не трябва, но да не го коментираме в такъв хубав ден. Но, примерно, ако ние кажем, че 1908, 22 септември е нашия национален празник, излиза, че при това сме били зависими. А в самия манифест се казва, че ние отдавна сме независими, но е крайно време де юре вече това да се скъса. Да. Така, и че това става. Деня е много голям, но някак се не хармонира с общото състояние на нацията. А ето е 40 мъченици. Аз ще ви помоля още веднъж да обясните на нашата публика, защо именно там се извърши този акт. Ами, не само в учредителното събрание бяха определени две столици. Едната е административната София, където ще бъде седалището на княза, там ще заседава парламента и правителството, а другата столица е историческата и тя е Търно. В Търно ще бъде откривано Великото народно събрание, там ще се провежда заседанията. Търновска в Търно конституция. Ще се, да, конституцията се приема. Там се извършва коронацията и на държавните глави. Сега, направи впечатление, че княз Батенберг и княз Фердинанд са коронацията им извършена в Свети Димитър. А сега точно за това събитие става Свети 40 мъченици. Тук една традиция е продължена, приемственост от средновековна България към нова България, от търновските царе към нова... Това е Василевса цар и така нататък. Да, разбира се. И това е едно крупно... Тя и самата Асенова махала, нали, до тогава търновци се е наричали долната махала, не защото, в смисъл, защото е по-долу спрямо горната, да, нали, горните махали. Именно Фердинанд има заслугата тя да се нарича Асенова махала. Асенова махала. Още нещо... Дълги години, особено след 44-та, имаше някакво табу върху това събитие, крупно, голямо от нашата национална история. И то беше главно заради това, че е свързано с монархическата институция. И... винаги възниква въпроса, нашата дружба с Съветския съюз и някак се връзва ли се с това, че сме независими от 908-ма? Доктрината Брежнев, казано на езика на Запада. И това е вече чисто политическата. И все пак... университетите са огнища на духовност и тук голяма заслуга има пак Търново с неговия университет, Търновски университет. Защото първата работа, която беше посветена на независимостта, излиза 1959 на професор Петър Станчев Горанов, дългогодишен преподавател в Търновски университет. А вие бяхте негов асистент? Да. Преди години, аз искам да спомена още Цветана Тодорова, 60-та година издаде,
А през 70-те години аз бях виден негов асистент, той четеше лекциите и тогавашните студенти вероятно си спомнят, че... Абе, аз си спомням, той беше жесток екзаменатор и от 70 и няколко въпроса, вие ме припомните, 7 бяха за независимостта. Това, 10% беше независимост. Икономически последици, причини и т.н. Така, икономически предпоставки, икономически последици, инцидента, Гешов, източни железници и така нататък. Това бяха цел дълго. Професор Горанов имаше афинитет към стопанската история, но да. Трябва да се така да му се отдаде дължимото, Бог да го прости на професор Горанов, да. Че той още 58-9 година поставя такъв въпрос. Това е всъщност още 50-те години, когато 15 години след 44-та. Шумкарите да, още са да управляват пряко. Да. Така, пещерна диктатура се още върлуваше да. Много силно. И Горанов имаше смелостта да постави този въпрос. От чисто икономическа гледна точка, но това беше и крачка напред. Нека да покажем тези книги, нали? Това е документален сборник от Цветана Тодорова и Елена Стателова са го издали. Да, 68-ма година. Да. Ето. Значи трябва да имаме памет и да бъдем обективни. Нали, да. Темата за независимостта, вярно, че през 1998 деня беше официализиран, нали, получи да. Така нужното признание, но ето виждате, че все пак в историческа наука винаги имало хора обективни, независимо от идейни времена да. И т.н. И 68 година имаме такъв сборник, 58-9 има статия да. На Горанов, на професор Горанов. 1973-та, да. Първата голяма национална конференция, посветена на независимостта, се проведе в Търновския университет и тя беше дело така. Организатори са историческия факултет на Търновския университет и Института за история. И в резултат на тази конференция се появи и този сборник с доклади и документи, посветен на независимостта, който е за мен започва с предговор на професор Мито Исусов, който беше по принцип беше историк на БКП. Нали? Точно така. Но беше обективен човек. Сега не може да, да казваме на черното бяло. Ето, разбира се, основният доклад е на професор Петър Горанов. С него започват. После Веска Николова, Цветана Тодорова, Весела Трайкова, Иван Стоянов, нашия колега, Бог да го прости, Анчо Анчев, Бисерка Граматикова, Методи Петров, това е бащата на Веселин Методиев, Боянка Дончева и Дора Аладжемова, Вера Василева, Тодорка Драганова, може би сте гледали сутринта по някои телевизии, беше... Да. Историчка в Търновския регионален музей. Радка Цонева и Николай Астърджиев. Значи, ето, виждате, че още в тези години, за които говорим, има такъв масивен сборник с... Сега, вярно, че докато се наложи над партийната идеология и историческата истина, минаха още много години, но чест прави на нашата наука, все пак трябва да бъдем обективни. Разбира се. И много добре е отразено това голямо събитие. Още тогава 70-те, 80-те години да. За това определена заслуга има, както казах. Несъмнено, Петър Горанов има така водещата заслуга. И той беше упорит човек, нали? Самия той беше от левия спектър, така да се каже, но точно това така. Не му пречи да бъде патриот и да бъде един обективен и сериозен изследовател. Сега да се върнем ние към нашата основна тема за учителството. Аз искам да ви кажа, че само от страницата на предаването във Фейсбук за някъде по-малко от 48 часа има някъде около 2000 посещения, което означава и така много коментари, благодарности. Те трябва, преди всичко аз им казах на тези хора, че трябва на вас да благодарят, тъй като... Не. Става дума, че учителството, нали, някак си остава, как да кажа, нали, слабо популяризирана на неговата дейност. Не, че... Слабо популяризирана обаче хората, всеки един боготвори учителя, всеки минал през училище, свързан е съдбата, няма българин на който да не е свързан съдбата с това нещо. И от тая гледна точка мисля, че и темата е изключително благодатна и заради това е и този интерес. Още повече, че ние говорихме по един въпрос за учителството през Възраждането. Да. Когато всичко беше кауза, всичкото е будителство и така нататък, нещо, което сега с сантиментално... Но тя каузата не е изоставена, защото аз съм го показвал този така доста зле изглеждащ учебник. Той е от 1902 година, е на моя прадядо загинал при Дойран, но ето, аз съм го показвал, но пак ще го покажа. То трябва да се показва, трябва да се превърне. Има специален урок «Неосвободени български земи».
неосвободени български земи. В него се разказва много подробно къде, че живеят българи. За това, дето днес му казваме българи в чужбина, тогава да. Това първо не се смята за чужбина, тъй като са си български земи. Нека да припомним, че манифеста на цар Фердинанд за войната първата е да изгонят противника от пределите на царството. Да. Тоест, това са нашите предели. Ами, тези неща са отразени в Конституцията. Да. Аз искам да кажа няколко думи. Още когато се изработваше Конституция по предложение на Константин Стоилов, се разглежда и въпроса за подданството. И там се казва, всеки, който е роден в княжество, независимо от происход и вяра, той е български гражданин. Да. А всички останали извън княжеството, които са родени от майка българка и баща българин, са български граждани, български поданици. Още там е поставен този въпрос. Нали, да. Че не е необходимо да подава някакви документи. А за ето пък да речем, има един въпрос, аз предварително ще ви го задам, ще включим след малко и зрителите. Той е на нашия приятел Илиан Михов от Сливен. Ето, той питаше армията дали... В какво се изразява армията като образователен институт? Ето, виждаме, че има учебник за войниците. Еми, това е първото... Да не говорим голямо... за полковник Дрангов, който има всякакви учебници. Нали? Ами още по време на временното руско окупационно управление е създадено открито военното училище. Да. Нали, което днес по-късно е построена тази сграда от Ян Колър и днес е военната академия. Ами там се получали най-високо образование и то е било едно от най-престижните. Обаче, само за момент малко скачаме, но нека да я видим тая заповед. Значи това е една заповед, която е издадена веднага след 9 септември. И тук на 6 ноември 44-та тогава се заповядва, т.е. се маха ценз образователен за кметове, нали? Всъщност се виждат пораженията на 9 септември. Не да политизираме, не да изпадаме в някакви такива уклони, но то е факт. Значи човек може да бъде министър, директор на Народната милиция и всичко без да има образование. Това е отрицание на всичко това, което ние говорим. Затова и темата поставихме така до средата на 20 век. Тъй като не че след средата на 20 век учителството не си върши мисията, но оптиката е сменена. Особено първите години след преврата на 9 септември. Това е порочно, това е грешно. По-нататък, завършващите това наше военно училище, което е изключително престижно, продължават своето образование в академии. И не само в академии в Русия, а академии в Италия и на Запад. Да. И тук искам да спомена някои имена. Например, Иван Фичев, генерал Иван Фичев, завършва военната академия в Торино и той е академик, член на Българската академия на науките. И голямата част от нашите... А ето и самото водещи... учителство, почва то се организира, има учителски съюз, Български учителски съюз, в който примерно тесните социалисти така имат влияние, но по-силно влияние имаха широките социалисти, нали? Да. А и анархистите имат много силно влияние. Силно влияние сред учителите. И започва така, вестници се издават, учебници, списания, ето учителска искра, нали? Има едно забележително, има музей на образованието в Габрово, аз бих така препоръчал на всички, които посещават Габрово, минават през Габрово. Нека, ние показвахме сградата миналия път, нали? Там е с паметника на Васил Априлов, значи там може да получите една много добра представа, драги зрители, за това как се развива образованието от килийното училище до модерните времена. А след служението, аз искам да се върна пак към Търновската конституция. Тя има и много достоинства. Не намирам това, че е най-голямото и достоинство, защото сме една камерна система на управление. Но факта, че пише там, че началното образование е безплатно и задължително. Да. Това извежда на преден план в държавната просветна политика ограмотяването на българското население. И това е застъпено по-нататък и във всички основни закони. А това все още го няма и в много от старите европейски държави. Ние имаме... Искам да кажа какви са резултатите. 910-та се прави едно проучване на новобранците в армиите в Европа. Да. И се вижда къде е най-ниска неграмотността. В Германия 0,1%. На второ място е Дания, 0,2%. На трето е Холандия, 1%. Идва Франция, след Франция Белгия и така нататък. И пред нас е само, защото Австро-Унгария е била, ама Австрия отделно, Унгария отделно, 23% неграмотни са в австрийската армия, 25% в българската. Ние изпреварваме всички балкански държави и изпреварваме и такива държави като Италия, като Русия, като Унгария. А да не говоря за Румъния. Румъния 65% от новобранците в армията са неграмотни. А в момента, за съжаление, сме така в тая класация. А това... Да не казвам къде, това наистина трябва да се взема. 910-та година това е постигнато
на 31-та година след освобождението. България тук преди 30 години била една провинция в една крайно изостанала... Азиатска деспотия. Да. И забележително постижение. И го дължим изключително на мъдрата политика, която са провеждали тогашните правителства. Нека да кажем, вие преди го казахте, че тогава министър-председателите приоритет е образованието. Значи, наистина този пример има защо да се следва и днес. Да. И е крайно време да се следва. Ами аз искам да ги спомня. Първият министър, Тодор Обрумов, е премиер и министър на просветата. Вторият, Васил Друмов, премиер, министър на просветата. Петко Каравелов е бил премиер-министър на правосъдието. Да не говорим, че това са хора образовани, патриоти, независимо от коя партия са това. Елитарната възрожденска интелигенция, представители... Но министър-председателят и министър на просвещението. Ма всички. Стоян Данев също, който е с много високо... Митрополит Климент, Васил Друмев също. Точно. Петко Каравелов по тая линия. И по-нататък продължават тези традиции. Александър Цанков също... Стефан Стамболов е бил временно управляващ. И той има отношение към тези неща. И Богдан Филов също до 1942 година той е премиер и министър на просветата. Така, много примери мога да дам. В правителството на Малинов, примерно Малинов е на обществените сгради и пътищата, обаче пък там е Никола Мушанов, нали също... Тежък интелектуалец, така да се каже. И Георги Живков е пък в правителството на Стамболов до 1993 година. Двамата имат изключителен принос за развитието на българското образование, защото те подготвиха и двата закона. От 1991 Живков го подготви по времето на Стамболов закон за народното просвещение и 1909 Мушанов подготви при управлението на Малинов този закон. Изключителни закони. Аз искам да кажа, че ако не са били... Ето Даган Цанков, нали, който... Да, също. Днес така сме го позабравили до някъде дядо Цанков, но тогава той е страшно популярна личност първите години след освобождението. Да, страшно популярна и аз така ми се дигна в очите Драган Цанков, защото пак в нашата конституция пише, че няма право да се купуват и продават хора и всеки роб, който стъпи на българска земя, става свободен и българската държава става гарант за неговата свобода. Ето го Никола Мушанов, драги зрители, той е министър на просвещението по време на акта на обявяването на независимостта. Значи той е от Дряново, от Стара Рот, нали, възрожденски, но той завършва право в Екс-Ан Прованс във Франция, после обаче започва работа на практика в бившата източна Румелия. Тоест, от правителството 908 от тези 8 души има такива кръстосани връзки, че то на практика показва и националното единство. Двама бесарабски българи, един македонски българин, трима от бивша Румелия, двама от княжеството. Как да нямат тези хора? Тогава националното единство не е утопия, не е блян, не е мечта, е реалност. Абсолютно, точно. Да. Това се прокарва и се провежда и в самата просветна политика, която се води. Особено чрез екзархията, нашето правителство се грижи и за училищата в Македония и всички земи, които са извън това. Ето, примерно, в момента имаме стотици български съботно-неделни училища в чужбина. Това се дължи най-вече на самите общности. Все пак от десетина години държавата така дава един фонд с средства, но това нещо трябва да се развива и трябва да речем, както и в Украина на други места, да се създават български училища. И там фактически ще се възпроизвежда интелигенцията. Така, нали? Точно така. След освобождението екзархията играе изключително важна роля. Голям проблем е за седалището на екзархията, възниква и той след подписването на Сан-Стефанския договор, Русия по незнайни съображения и причини смята, че нашия екзарх трябва да премести седалището си в княжеството. То не е по незнайни, за да се освободи територия на гръцкото и на сръбското проникване в Македония, може би. Но в последствие, същото е и високата порта на същата позиция. А високата порта, разбира се, няма никакъв интерес. Тя казва, Бернинския договор анулира фермана за учредяване на екзархията, великите сили, обаче и княз Дондуков нарежда на екзарх Йосиф да се премести в Пловдив. И до януари 1880-та той е в Пловдив. И най-накрая как екзарха решава въпроса? Ами с Методи Кусев започва преговори с папския нунций в Цариград и тогава Русия променя позицията си. Както и предишния път. Връща се и фактически
Екзархията играе ролята на обединителен център, български обединителен център. Ние говорихме преди, че няма някой от големите водачи на вътрешната Македония Одринска революционна организация, който да не е бил учител, нали, реално погледнато. Точно да не говорим, така, че там има такива личности, като Иван Гарванов, които можеха да бъдат професори, някакви световни знаменитости, но той завършва физика в Виена, има да, много добра перспектива, но се връща, за да се грижи за. Еми, в Солунската гимназия, нали, и Васил Кънчов е бил учител. Андрей Тошев също е бил учител, този, който е министър-председател 35-та. А всички ученици са фактически водачи на... А Иван Салабашев пък е бил в Болградската гимназия. Значи виждате, хора от България отиват като учители в Болградската гимназия, да, или в Солунската, или в Одринската. Да. Точно така. И в Одрин е създадена Петър Берон мъжка гимназия. Там е пък завършил големия наш философ Димитър Михалчев. Да. Така че... А ето Константин Величков, една също много голяма личност. Нали? Те имат една хрестоматия, ние сме я показвали, ако не се лъжа, на Иван Вазов и на Величков, още от времето на Източна Румелия, която може да се смята за образец на патриотичен... Точно така, те са министри на просветата, да, по време на управлението на Константин Стоилов и двамата. Константин Величков, след това Иван Вазов, това са министри на просветата от него, да, период. Ами, много видни учени вземат тези постове. Като се започне от Марин Дринов във времето руско управление, минеме през тук Константин Дринов, предполагам, че е в униформа на, може би там на... От руската иерархична система. Руско управление, да, там, да, да. Той е на отдел по образование, да, в... Да. Ето Иречек, нали? Младия Иречек. Е вече, да, звезда. Константин Иречек, този човек трябва наистина паметници да му се направят на много места в България. Много е допринесъл за развитието на българското образование от 79-та до 84-та. Искаш ли да се запознаеш? Ето го Васил Кънчов, който на практика е, да, изключителен, може би най-добрия познавач на цялата система на екзархията. И тук може да прибавим, да, и Мишев, да, и много други, които тогава... Нали... Васил Кънчов. Професор Иван Шишманов. Това, да, министър на просветата. Забележителен, учен. Няма какво да... В Брюксел бюрократите от Европейския съюз не е лошо да сложат неговия портрет, тъй като той е един от предтечите на тази идея за обединена Европа, и то, ако е осъществи така, както той е мислил, сигурно ще да бъде все пак доста друг министър на просветата, да, Михаил Арнудов. В който след това си плаща много скъп. Да, много добре, скъпо, че, да, Държавин го е освободил. Аз имах щастието като студент да слушам лекция на Михаил Арнудов. Идва гост в Търновско. Световен учен, просто, да, по-малко от това. Ами лекцията му беше, да, психология на литературното творчество на Пенчо Славейков и Яворов. Беше на преклонна възраст вече. Той умря на 99 години. На 99 години и 8, да, месеца, нещо такова. Нещо такова. Малко, да, не му стигна да направи 100 години. 100 години, да. Но може би е бил на 90 години, когато излезе блестяща лекция в Търново. Просто хора, на които само може да предизвикат. Сега, понеже ние ще кажем за най-важните български училища, може би да почнем с гимназиите. Значи в това обществоведение, което ви показах, има тук списък, къде тук се казва, ето, средното училище се получава в гимназиите, които имат за цел да дадат на младежите по-широки познания, да се развият ума и т.н. В България има, става дума към 1902 година, в следните градове мъжки гимназии: София, Пловдив, Търново, Варна, Русе, Габрово, Сливен, Видин, Разград. Да. В първите 5 града и в Стара Загора има и девически гимназии. Така е. Значи до 1887 гимназиите са били 5. И едните са по уста Пловдив, Габрово, да, Търново, Руси. И единствената в София е първа мъжка гимназия. И след това вече в София стават 3 мъжките гимназии. И тези непълните гимназии, Варна, прави впечатление Разград, Сливен и Видин, и те стават пълни, да, гимназии и стават общо 11 гимназии. Но те не решат така лавинообразно. При Стамбулийски са били 12. На два окръга е една пълна гимназия. Ама тя тогава гимназията има такъв авторитет, като и... Так, статут. Просто, да. Така е. Сега в момента виждаме Държавното търговско училище. Ние ще поговорим за тези специализирани училища, но аз използвам случая да подаря на моя приятел и учител и колега Людмил Спасов ето тази книга, сега ще я покажа. Това е юбилейна книга на Търновската гимназия. Издадена е по повод нейната 50 годишнина. Сега разбрах, не го знаех този факт, че
Людмил Спасов, разбира се, много десетилетия по-късно е завършил същата гимназия и затова аз мисля, че тази книга ще бъде много по-полезна на Спасов, отколкото на мен. Заповядай. Справил съм ти благодарен, защото наистина така 67-ма година е завърших тази гимназия. И ти си завършил престижна русинската гимназия, гимназия за която се заслужава да се кажат няколко думи, защото там е бил учител по френски език Стоян Михайловски, там е написал Влади народи възродени, Цветан Радославов, там е написал двата химна, тръгват от Русия. Да. Там са завършили Петър Мутавчиев, Боян Пенев, Михаил Арнолов, Александър Цанков и така. Все големи така личности заслужава си. Това са били наистина изключителни тези училища. Даже Боян Пенев учи в Разградската гимназия, оттам се прехвърля в Русенската, защото все пак е явно по-добра. Тогава, когато са 11 гимназии, 10 са държавни, Разградската, която е общинска гимназия. Но въпреки всичко, евала на Разград, че има гимназия, нали? Значи, за тогавашните български политици, това, което е характерно, че те са свързвали просперитета на българската държава с развитието на... Нека да погледнем за момент, колега Спасов и драги зрители, какви... виждате какъв елит има тогавашното. То и сега българското общество, разбира се, не бива да се подценява, но става дума... Тогава и грижите са много по-сериозни за учителство. Ние малко живеем с едни изкривени представи там от... критическия реализъм на Елин Пелин и т.н., но като цяло, значи Васил Златарски като учител е можел да си позволи да си построи къща. Нали? Общо взето са били сравнително добре платени, нали? Поне в елитните училища. Ами аз мога да кажа за заплащането и как е. Сега, в първите години, значи Константин Иричек е учителства в Първа Софийска мъжка гимназия. Началниците на отдели в Министерството също, като Петър Генчев, като Спас Вацов и другите, те доброволно и безплатно преподават в тези гимназии. Нивото е изключително високо и се държи на това ниво. Сега, заплащането какво е? Ами пет гимназии са били, директорите на тези гимназии са по-малко от министрите. По конституция имаме 6 министъра. Да. Всеки един директор е получавал по 5400 годишна заплата. Началник на отдел в министерството е получавал 4800. Да. Нека да се правим изводи от историята, да ги зрители. Да, това е била оценката. Един начален учител... Ето, тя е пък, нека пак да кажем, че е на Петко Момчилов. Нали? Това е проекта на тази гимназия в Русия, в Варна, сега на археологическия музей във Варна, на музея за история на София, нали? Бившата минерална баня, са на сина на Иван Момчилов, на един от големите възрожденски учители. Ние показахме търговското училище Свищов. Аз искам да кажа, архитект е Ето Пауло Бранк. Ето пък девическата гимназия в Пловдив. Да. Свищовската, всеки, който отиде и посети Свищов, трябва да види църквата на Колефичето и да отиде да види това училище. Ето е Търновската гимназия, завършена от 909-та. Значи ние, ако разлистим тази книга, само по нея можем да говорим, може би, няколко часа, тъй като доктор Васил Берон, нали, тук има просто... Първият директор, доктор Васил Берон. Големи личности. Неговата къща е била, където днеска е паметника на Никола Пиколо в Търново. Да. Има даже и сега една морена поставена в това нещо. Еми, големи личности са минали през всички дите и продължили са в западни училища своето по-нататъчно образование. Имало и такава политика за изпращането, за предоставяне стипендии на българите, които да учат в чужбина. Аз се занимавах и много ми е интересна позицията на Стефан Стамболов. Когато обсъждат въпроса за стипендиите в чужбина, Стамболов заявява категорично, защото поставят социалния проблем и така нататък. Той вика, ние няма да учим бедните, а ще учим способните. Точно така. Ето това е... След това другите му възразяват. Казват, да, ама ние ги пращаме, плащаме стипендии и т.н. Те идват и ни се да имат държавна служба, защото те си искат да дигнат нивото на държавната администрация. Стамболов вика, няма значение. Важно, че се връщат в България и работят за България. Нали? В момента има една философия, която ние трябва да се преборим, че едва ли не трябва да се напусне тази държава, нали, да се... Нека да вземем от хората тук... след освобождението. Не би тогава хората са били по-богати или по-материалните и всякакви други условия са били по-добри. Нали? Аз не говоря за някакъв така самоцелен патриотизъм, но все пак без него не става.
Иначе всички но държавата да седи зад гърба на тези деца, които ги праща и чака да са способните и да се върнат. И какви са стипендиите? Стипендиите са от 1800 годишнато 2400. Зависи от страната и от специалността. Като тогава един килограм месо беше колко стотинки? Аз само стоише казвам, че на Яворов заплатата е била годишната 2100. Да. Нали? Златна това... франка, 100 лева. Да, е, франка, да, франк. Точно това е. Да. А един студент в чужбина е можел да вземе 2400. Да. Това е една много добра стипендия, която те са давали. И след това, разбира се, за да подготвят интелигенция, за да подготвят хора. Да чуем само един зрител. Заповядайте, честит празник. Добър вечер. Добър вечер. Честит празник на всички. Аз съм завършил гимназията в Пловдив. Да. Първа мъжка. Показахме я преди малко. Да. Но та има много интересни неща, които може да кажете за нея. Да, благодаря. По настояване на един Геров, нали, и така нататък. Да. Ние говорихме в предишното предаване за нея. Благодаря ви. Хубав празник и на вас. Така. Нямаме в момента, мисля, че друг зрител, да продължим нататък. Ами за Пловдивската какво? Тя е притегателен център. Пловдив изобщо за българите от Източна Румелия и Македония. И Македония. Там много. Никола Геннадиев завършва, Димитър Ризов учи в тази гимназия, Андрей Ляпчев. Следващ зрител. Слушаме ви, заповядайте. Честит празник. Ало? Да, честит празник. Честит празник. Иван Сиверов се обажда. Да, заповядайте. За много години. За много години. Може ли един въпрос за независимостта и втори разбира въпрос се, за учителството на Ботев? Аз като истински лик съвсем скоро осъзнах, че при независимостта е станало едно прихващане. Нали, Турция дължи на Русия, ние дължиме на Турция. Да. И Русия ни е дала заем 82 милиона лева. Въпросът ми е, дали реално този заем сме го върнали? Не сме. Така, това исках да чуя. Значи Русия ни платила и масрафа за независимостта, дето се вика. Добре. Добре, вторият въпрос ми е, пак за Захари Стоянов. Знаете, че той много колоритно описва учителството на Ботев в Задунайка, Бесарабия. Задунайска. Колко може да се вярва или просто Захари Стоянов е развихил своята фантазия? Благодаря много. Благодаря и аз. Значи ние не плащаме този дълг, защото пък Русия отказва да плаща на своите кредитори. Да. Нали, Ленин, съветска Русия, но... Да. Точно така. Фактически Русия опрощава контрибуции, които Турция и дължи. Все още не е платила. И това, което ние... да го платим за 75 години на Русия, но вече идват войните, Балканска... Това е политически въпрос. Да. Това въпрос не е въпрос. И фактически не сме плащали както но се отговори. Но в зависимост от Русия с това нещо реално погледнато не попадаме, нали, ако това е така контекста. А що се отнася за Дунаевка, там ами те са полулегендарни нещата, но е бил там, знае се. Там е бил учител и много е държал на физическото възпитание. Както всички учители тогава, ние говорихме преди. Младеща е обучавал стрикно на твите. Еми Левски също Феникел ги карал да прескачат трапове, да хвърлят камъни, нали, да надбягване. Физическа подготовка на децата и така. И на патриотизъм. Това е било основното. И след освобождението и отново в закона на Стефан Стамблов много ясно е прокарана тази политика. Да. Патриотично възпитание. Ето Кузман Шапкарев. Ние сме правили някога и специално предаване за него. Значи, негово е заслугата. Той убеждава, така да се каже, и правителство, и общество, че гимназията трябва да бъде в Солон, а не примерно някъде другаде. Солон да бъде главният просветен център. Ами, там нещата как се развиват? 1880 година се извършва една административна реформа в Османската империя. Обособяват се трите вилета в Солон. И тогава се отнема правото на Цариградската патриаршия да бъде контролер, под нейния надзор да се осъществява просветното дело, българското просветно дело, и минава в ръцете на османските власти. И те определят кои ще преподават, по какви програми и така нататък. И започва неистова борба с Стефан Стамболов по училищния въпрос, за да създадат равни права на нашите училища с... И 1894. Ето, тук Коста Чакъдов много хубаво е сложил тази снимка, пък на българската девическа гимназия. Нали? В Солун. В Солун. Царевна Миладинова. Да. 1882. Тя е дъщеря на Димитър Миладинов. Да. 82 е открита тази гимназия в Солун. Ето тя е... Да, това е учителката, директорката. Директорката на гимназията, да. Така че Солун, и не само Солун, почвам по-нататък в Одрин.
Девическа, така нататък. В Скопие педагогическото училище, Христо Матов по едно време е директор на това училище. В Битоля класическия отдел се премества на Солунската гимназия и там са така. И фактически училищното дело... Ето сега това нашите сънародници в Македония трябва най-накрая да го научат, защото десетилетия наред беше изтривана цялата тази памет. Даже за Иван Гарванов в оне недостоен филм Трето половреме, нали, имаше каламбур с името му. Става дума за такива благородни личности, които просто... Да. Какво да говорим? И това просветно движение се осъществява със средства от българската държава, които се превеждат на екзархията. Фактически ето ги Христо Матов и Иван Гарванов. Да, Христо Матов и Гарванов. И всичките... Селското педагогическо училище. Тоест, виждаме, че сънародниците в чужбина са така приоритет за образователната политика. Ето професор Петър Мотавчиев. Ами, те са двигатели на движението за обединение, на национално-освободителното движение в Македония. Комитета беше учреден в, фактически в стаите на гимназията, в кабинета по химия. Да, да, точно така. 1893 година. И кои участват в него, всичките са свързани с тази гимназия. И са българи. И българи. И никакви други. Екзархийски учители. Да. Как, какви могат ето да бъдат го и дядо Петко Славейков, нали, една колосална фигура. Ние преди говорихме за него. Ще направим едно предаване специално за този човек, тъй като на мен някак се ми звучи даже много така странно, но 190 години от рождението му. Значи Петко Славейков е някаква такава константа в нашата култура. Само да чуем един зрител. Слушаме ви. Честит празник. Добър вечер, честит празник. Да, честите на вас. Еднаква ли е била програмата на българските училища и училищата в пробените земи? Да, още в неосвободените земи. Да, неосвободените земи. Да, и между другото едно предложение. Да организирате курсове по история за политиците, че са неграмотни. Приемам го така, като добронамерена закачка. Да, благодаря ви. Значи, за програмите. До 1994 година в Македония няма как да бъдат еднакви, защото фактически, когато са под надзора, турски надзор, нали, така има учебни комисии във всеки вилет, вилетска комисия, тя определя фактически учебните планове и учебните програми, влияе. Но след 1994 година вече имаме възможност за една унификация и приближаване. Толкова, да, държавата изнася толкова много книги и учебници. Именно. А и средствата, имаме Министерство на външните работи и изповеданията. И чрез това министерство се отпускат средства на екзархията, а екзархията за училищното дело. Така се развива училищното дело. Много така добре разработен механизъм и с много голяма подкрепа, разбира се. Ама той те го приемат като конституционно задължение. Те казват всички поданици, за тях е задължително и безплатно началното образование. Всички трябва да бъдат ограмотени. Мето, ние казахме и тук, Иван Салабашев, нали, който завършва на Запад, нали, отива в Болград. Трябва да отиде при българите извън страната. Нали. Да. Или да речем Гарванов. И много други примери мало се дадат. Отиват там, където са потребни. Нали. Точно така. Грижите за държавата са не само за българите в България, а и българите извън България. И това го прокарват чрез своята просветна политика. И го правят много умело, много добре го правят. Изключително така. Ето, примерно в Скопие, педагогическото училище, то не е случайно. Там сръбската пропаганда с помощта на Русия, за съжаление, прави един пробив, назначен е владика, Фермилиановата афера, така да се каже, обаче пък противодействието от училището. Нали? От там излезе най-големия революционер, Тодор Александров. Така е, Тодор Александров. Слушаме ви. Честит празник, заповядайте. Ало? Да, заповядайте. Добър вечер, господин Павлов. Честит празник на България. Господин Павлов, трябва много такива предавания да се правят, защото все още българските ученици, много голяма част те не знаят каква е ролята на Съединението на България, каква е ролята на Русия против независимостта на България. Това са две важни дати в историята на България, които, за съжаление, през годините бяха забравени. Вместо да празнуваме нашето съединение, нашата независимост, ние празнуваме чужди празници, като Октобрийската революция и други така неща. И господин Павлов, направете нещо във връзка това, което става в Свищов, вместо да се направи паметник на избитите по време на турското робство, наши герои загинали за свободата на
защото ние искаме още да правим паметник на, на цар Александър II. Това просто е позор за България. Това са плакатни такива някакви проявки. Аз не виждам, след като в, на центъра на София има паметник на цар Александър II, защото трябва да има пък Свищов, нали? Но наистина е прав. Това беше господин Станимир Гелимачев от Ивай Ловгат. Познай го по гласа. Значи, наистина има какво да се осмисля още. Нали? Аз го казах и колегата Милко Палангурски също така много добре обърна внимание, че те са взаимно обвързани тези дати. Те не са някакви самоцелни дати. Съединението и независимостта и всичко. Разбира се, ако не беше станал обявяването на независимостта, има опасност за самото съединение. Да, разбира се. Защото с акта на 6 септември и с Топханинския акт не се урежда окончателно въпроса за съединението. Той е от международно правна гледна точка. Източна Румелия тук продължава да се... Тук даже може да похвалим руската дипломация, защото отначало решението е за Александър I Батенберг, той да бъде едновременно руската дипломация. Сега тя е водена, може би, от други съображения, но българския княз, което е добре, защото когато, примерно, абдикира Батенберг, означава, че съединението... Да, в Топ-Каринска така казва българския княз и за неопределено време, защото по Берлинския договор беше генерал-губернатор за 5 години. Така че независимо с обявяването на и признаването на тази независимост, окончателно се решава въпроса за съединението. Добре, аз искам така един въпрос, който сигурно възниква и в съзнанието на нашите зрители. В времената на княжеството Източна Румелия има ли съгласуваност на така на училищните, как да кажа, на политиката образователната между двете по княжества, така да се каже. Двете български държави. Да, двете български държави. Ами... Или по-скоро още по възрожденския така модел действа. Ами още от това, но няма някаква... Не може да има, да. Граница голяма и т.н. Не, защото като... много... Има едно такова нещо, се но... говори последък, че може да има румелийски език и т.н. Няма такава опасност. Напротив. Но така, документите, като се погледнат, има някаква ревност, особено пловдивчаните, да бъдат напред. Има една кореспонденция, една кореспонденция там близки на Алеко Богориди, да канят те колкото се може по-бързо Иречик, да канят колкото се може по-бързо. Тоест има чужденци. Една конкуренция, евентуално за университет да направят там. Защото ако ние ги поканим, ние вика, ако ги стървем и се забавим, ще ги вземат в тежест. Не случайно моят приятел Боян Данделов винаги казва Пловдив в центъра на просветата. Наистина има защо. Да, и там е идеята за университет е жива. Тя още през възраждането се зароди и след освобождението непосредствено пловдивчани почват да умуват и до 84-та различни варианти. Обаче, мен ми е много интересен един вариант, който го обсъжда Константин Иречек. Това е след като се подава така оставката от министър, защото той е много разочарован. Той идва с научни така подбуди в България. Дали виждате, да. Не, той идва да прави експедициите. Емоции, да. Човек е издал история на българите 1876. На 22 годишна възраст. На 22, когато е априлското въстание. Да. Той популяризира българите и българския народ. Е да, и той става известен в Европа и ние ставаме... Нека пак да го кажем на нашите зрители. Значи, историята на Иречек, история на на българите, тя излиза 76-та и това то е съвпадение, може би в някакъв смисъл, но има огромна роля, защото се оказва, че въстания вдигат хора, които имат древна държавност. Не са просто абсолютно, някакви той показва го на цяла Европа. Бунтовници, да, и то на немски излиза. Да. Нали, ама той зато и напуска до Прашкия университет, напуска за да дойде тук, да може да си прави научните експедиции. А те го хващат главен секретар на министерството, министър на просветата, подава си оставката, нище да се занимава с той. Те му създават учебен съвет, пак такова. И както си подал оставката и както се самосъжалява, казва българската авантюра, вика, опустоши. Ходи да се всичко се занимава. Издаване на периодичното списание, с Народната библиотека, посещава къщата на Григор Начович. 7 стаи не му харесват за Народната библиотека, друга да търси, но обсъжда и той. Поставя въпроса за университет. 1882 септември месец, с двама от най-близките си, сядат, дори и правят сметки, как може да се... В новата столица София всичко е било кал, нали, пред Народното събрание имало локви, затова имат галоши, нали, депутатите, обаче виждате, че нашите хора имат воля, имат амбиция за напредък, нали, обсъжда се университет. Абсолютно, обсъжда се. И даже изчисляват, сядат и изчисляват. Да. И изчисляват, викат, за юридически, почва с юридически факултет, трябва ни 7 преподаватели професори. За природо-математическия 6, за историко-филологическия 5. Общо 18. Изчислили колко ще ни струва на година. Срок на обучение 3 години.
Колко ще струва? По 300 хиляди. И Ричек се възмущава. Ами, че той е много по-скъп е държавния съвет. Вика, не само глупости. Да, точно така. Нека да чуем един зател. Заповядайте. Слушаме. Добър вечер. Честит празник. Добър вечер. Добър вечер. Благодаря, обаче дайте думата на хората малко да кажат някакви нови идеи. Аз, например, ще предложа вие като историци, да, изтъкнати, дружество на историците, да излезе една петиция до Народното събрание, до Министерския съвет, до президента, до, ако трябва до Европейския съюз, министър-председателите да са на България, както в историята посочихте няколко души, да са, ако не министри на образованието и науката, поне вице-премиери да имат, заместник, които да имат глас, да имат възможност да отделят средства. Да. Пак издойха учителите. Вместо 25%, 15%. Трябва сега 1000 лева да станем началната заплата, пак са празни университети, педагогически специалности и след 4 години няма да има учители. Ами прав сте, да, прав сте, така е, да, прав сте. Тук не може да има никакво отстъпление, след като е заявено, че... Сега навлизаме малко така в публицистична плоскост, но наистина трябва да бъде приоритет образованието и то на дело. Нали? Виждате, че в много по-тежки периоди е било приоритет и трябва да бъде приоритет. И даже в момента това е добре, че се прави, защото виждаме, като става дума за историци, ми имахме президент историк, имахме министър-председател историк, нали? Какво да ги обучаваме на история? Нали? Какво да ги обучаваме? То човек или има усет за историята или не? Историк, колегата Димитър Луджев имах един така, той се оплакваше от окаяното положение на БАН, на колегите от БАН и т.н. И аз само му зададох въпроса, добре ти беше в вице-премиерите и нататък. И той не отговаря. Нека да кажем за това земеделско училище в Садово, че нямаме и много време. Прекрасно. Ето виждаме държавата как прагматично почва да развива за да има, той всъщност и цял Фердинанд, да речем, има голям принос, нали, да речем, като идват тези колонисти от Словакия, нали... За... Ами това е посевместна практика. Да. В Източна Румелия и в Княжество се привлича специалисти отвън. И фактически в Садовското училище също има един чех, който той въвежда много неща. Той е и най... Садовското и Образцов-Чифлик руси, те са първите от 1880-83. След това идва Лозарово-Вощарското Плевен. Това са трите най... И след това се появяват и други... Ето го Кюстендил също. Земеделски училища, но с водеща са тези. А търговските гимназии до 904, 5 гимназии, и те са, възникват точно в пете стопански център, културни и стопански център, които се обособяват в България. Като София, Варна, Пловдив, Бургас. Да. Ето в тия и Свищов вече, тя е традиционната. Да. Само да чуем един зрител. Слушаме ви. Заповядайте. Само че нещо има проблем в линията, вероятно. Да. Чуваме се добре. Да, кажете. Честит празник. Искам да питам две въпросчета. Да. А колко милиона ни опрощава Ленин и в замяна на какво ни се взима Северна Добруджа и се дава на Украина? Значи там някаква територия са взели руснаците. Значи Северна Добруджа никога не е давана на Украина. Нещо объркахте сюжетите. Пък и Ленин какво да ни опрощава? Става дума за този дълг, който е... Теоретично трябва да плащаме. Хайде да се върнем към темата за учителството. Благодаря ви иначе за активността, но професор Спасов... Северна Добруджа е още с Сан Стефанския Добруджа. Размяната става... И то не на Украина, ами на Румъния. Защото Русия взема от Румъния Бесарабия и това е причината. А що се отнася до учителството, може би трябва, освен закона на Мушанов от 909-та, където той прави двата циклични кръга, тъй нареченото начално и прогимназиално образование, след това имаме гимназиално гимназия. Да кажем няколко думи за закона за изменение и допълнение на закона за народното просвещение от 909-та по времето на Александър Стамбулийски. Защото там има така някои неща, които са интересни и са малко известни. Например, за първи път тогава вече се обединяват тези два кръга и в едно основно училище. И с закон се става безплатно и задължително основното образование още 1921 година. Мисля, че показахме доктор Георги Атанасович. Аз искам специално да благодаря
Ето тази книга ми е изпрати нашия приятел Лъчезар Тошев, нали, да. Известен български и политик в така и... Биш депутат, мисля. Депутат, да, и човек, който ето това е докторската теза на доктор Георги Атанасович, който между другото един от изпълнителите на завещанието пък на Михаил Кефалов за Търновската гимназия, за Тетевенското училище и за една болница, която пък... Болница пак в Търново. Да. Значи, ето, виждате какви личности. Този доктор Георги Атанасович, този виден свищовски така, интелектуалец, ами той защитава теза по медицина. Това е първия български докторат в Парижкия факултет по медицина на 17 юни 1848 година и после след освобождението един от министрите на просвещението. Виждате за какви личности за става дума. За какви хора, какви личности. Еми, голям проблем. Ето го, виждате го, да, доктор Георги Атанасович. 1908 година Малинов държи една реч в парламента, която има програмен характер. Още един зрител, той ще е последният за тази вечер. Заповядайте. Честит празник. Къде сте? Нещо обаче за да спадна линията, доколкото виждам. Добър вечер. Да, уважаеми професори. Да, заповядайте. Не можах да чуя, ще го направите ли тая петиция или пак ще продължава това блато. Добре, няма някой да хвърли камък в блатото. Добре, ето, да. Каква петиция сега? Разбира се, ние правим всичко, което е по силите. Не превръщайте в политически някакъв инструмент, нали? По принцип, аз съм съгласен с това, което казахте. Аз не мисля, че... Може да се помисля, разбира се, и за петиция. Между другото, подобни петиции имаше, да. Доколкото си спомням и сме ги подписвали. Не е въпросът само в петициите, въпросът е в така, една много по-волева... позиция, нали, по отношение специално на учителството. Ами, да. Специално парламента трябва да има, да. Инициативата. Там има комисия, воля, има наши колеги, аз също разчитам, че да се поставят тези въпроси. Ще се разглеждат тия неща сериозно. Да покажем само списание Просвета. Едно списание, което след 9 септември е набедено за фашистко. То е издавано точно от професор Петър Мотовчиев. Ние видяхме и други подобни така... и други подобни издания. Само, че нямаме време за повече зрители, тъй като имаме буквално няколко минути, но нека да чуем все пак още веднъж. Слушаме ви. Още един зрител. Слушаме ви. Алло? Да, заповядайте. Remote access. Loud. Междувременно... Да, слушаме ви. Еми, моите поздравления за предаването. Да, благодаря. Честит празник. Честит празник и на вас. Предлагам ви да стимулирате едно предаване за строителите на Софийския университет. Брати Георгиева, разбира се, Иван Гешев. Разбира се, той, между другото, Кефалов също, да. И много други. Максим Райкович, значи, да. Нали, големите фигури безспорно са братята Евлогия и Христо Георгиеви. Между другото, нека да припомним, че Софийския университет се казва отначало брата Евлогия и Христо Георгиеви от Карлово. Не е Свети Климент Охрид. Това по-късно е възприятно. Аз се връщам на това, като Иречик. Когато те разсъждават за създаването на университет, влиза един чиновник от министерство и им казва, че паднала мазилката на общежитието на девическата гимназия и вика, това ни приземи и пуста, и приключва това. Пустото фантазиорство. Но това тяхно фантазиорство стана реалност. Това значи е била една мечта. 1888. И то точно тия факултети, както те ги определиха, само че от обратната посока. Историко-филологически пръв... 88-ма, след това следващата година се прави природо-математически, след това се явява 92-а юридически. А Малинов държи програмна реч, в която казва, че неизбежно трябва на всяка цена техническо висше училище да се създаде, след това висше аграрно училище и медицински факултет. Разбира се, медицински факултет се открива 1918-та, пак от него, когато той става министър, председател лятото на 18-та година. Да. Има свободен университет по едно време, което също е... Това е по времето на Стамбулийски. 20-та година той е замислен като руски университет на руската имиграция. Няма такава възможност. И близкоизточен институт, свободен университет, това е днешния университет. Само да кажа, че професор Спасов е един от най-добри големите специалисти по историята на бялата емиграция, нали, в България. Да. Има книги на тая, публикации на тази тема. Да. Значи, когато Малинов открива този медицински факултет, се натъква, няма университет без преподаватели, без специалисти не се прави. Да. И той изпитва тази трудност и в парламента приемат специален закон за назначаване на чужденци на държавна служба за места, където няма подходящи българи. Демек да могат в университета да назначат специалисти по
Тръгват по Европа, никой не идва. И както казва Бобчев, нещастието на руския народ се превърна в нещастие, да, да. Защото идват руски университетски учени, ами, и те подсилват. Включително да. И такива като Бицили, нали, да, големи, да, Котин, да. Нали, големи фигури. А, даже. В медицината, да. Идва академик Рейн, автора. Ето, български ученик в Костур, в днес в Егейска Македония на територията на Гърция. Ето, виждате униформа, всичко както, да. Си му е реда. Нали, прекрасен град. Голяма грижа за образованието, да. Е тогава. И крайно време е да, така да осъзнаем как да следваме този пример. Понеже много така имах запитвания в страницата във Фейсбук, отново ще покажа книгата на Иван Войников за българските държавни символи и се надявам, че с Иван Войников ще направим едно предаване по-нататък. Това е едно, както казах, много добро изследване, същевременно и книга енциклопедична, в която просто темата, това е най-доброто нещо, което е излизало за момент. Нали? И тук голяма заслуга има и господин Иван Петров. Вие го, да. Познавате от Абагар, нали? Главният, да, редактор, да. На това издателство. Така че ще се спреме на тази книга. Да, наистина, в един такъв ден като днешна е хубаво, че имаме и подобни вече издания. За, и хубаво политиците, да, също и въобще хората политолози, всякакви други да се запознаят, защото много често се говорят неща, които са много далече от реалността. Да. Сега, понеже имаме съвсем малко време, нямам така, мисля, че няколко минути, по някакъв начин така да обобщим темата. Тя, темата е необятна, огромна, не е възможно. Да. Нали? Аз пропуснах да покажа тая четанка. Кажи, на Тодор Гевлайков от 1899-та. Аз мисля, че и друг път съм я показвал. Нали? Тази книжка така доста неугледна на пръв поглед, но в нея така гъвкаво е прокарана идеята и за националното обединение, и за българската история, и за Охридското езеро, и за смъртта на цар Самуил. Нали? И това е Тодор Гевлайков. Нали? Да. Автори на учебници са Васил Кънчов, Тодор, да, Гевлайков. Да. Нали? Който трябва ги е пишел. Да. Ами аз това, което мога да кажа, е, че трябва да си излечем полки от нашата политика просветна от след освобожденския период. Тя е осъществявана от хора, които са на много високо равнище интелектуално. И не е необходимо ние сега да откриваме някаква топла вода, когато те са открили много неща, положили са основите на една държава, току-що е излязла от робство, която държава е икономическо чудо, и духовно, със свой духовен възход, стопански възход и тина в началото на 20 век. Изпреварва всички други балкански държави, даже някои от тези с... И в основата на този просперитет, самите те казват, те го обвързват развитието с развитието на образованието. Образованието. Е. Ами сърдечно благодаря на професор Людмил Спасов за благодаря. Тези две предавания, с които мисля, че поне така ние не можахме да ухванем всичко, защото е невъзможно, но поставихме най-важните акценти и припомнихме наистина каква е забележителната роля на учителството, на образованието и как самата политика е тясно свързана с тези наистина много важни национални процеси. Благодаря ви още веднъж и приключваме за тази вечер. Още веднъж да се поздравим с празника, макар и в самия край на деня, и до нови срещи, уважаеми зрители.